Ако трябва да видим дали ще ни спа нещо експлозивно за събрата. Мале, оф, да го разбия това. И... Не ми се паднат. Абе, Анди, тука как се тича, бе? Анди! Анди, помощ! Нямам оръжие! Аре, бе, помогни ми, бе! Ще го сгаза с камиона, Дани! Yes! 5 демидж! Чакай, идвам, брат! Защо не мога? Давай! Бате! Убих го, брат! Бате, щупих го! Направих първия си кил! Не умирай, Дани! Анди идва! Да, Този идва. бягай, нещо при, брат, не знам какво правиш. Анди не ме откри, брат. Сгази, брат! О май гад! Не! Къде си? Какво ста, Анди, скочих, брат, не знам, паднах някъде. Анди! Сгази! Ама нямаме експлозивни оръжия, Няма, за това бързо отиваме ето към тази лава зомбясна зона, но в това кълбо, брат, има зомбита и някакви такива картешници. Брато, аз имам един кил, това не е реално. Добре, ела сега, дай. Зомбитата не могат да ни хванат, като сме извън, така че бързо влизай. Чакай, бе, какво? Не знам. Просто влизай! Не. Трябва оръжия. Анди, какво да прави? Защо сме тука, бе? Защо ни трябва оръжия? Отивам за честа, брат! Просто Анди, не умирай! ще ме убият! Не умирай, Дани! Имаме оръжия! Бягай! Не! Ще му убият! Взимай! Анди, аз взех някакво оръжие, ама това е картечница. Да, картечницата ни трябва, идеално е. Чакай, тя е също като от оръжията на Джинкс. Да, просто се махам. Джинкс има картечница. Бягай, готови сме, това ни трябваше. трябваше. Аз съм взел аз имам 2 картечници и 8 гранати. Аз съм 6 гранати, добре, ето тези зони ни трябва. Просто да се махам от тук, за да оцелем. Не, зоната, да. Добре, и аз имам един газкен, дай просто да ходим към зоната. Бързо. Давай, карай, Анди. Не, чакай, ела в Ламборгинито, да. Карай, бе! Ела в Ламборгинито, бе! Брато, умрях почти. Ето Ламборгинито! Къде? Сате! Давай, карай! Изкарай ни от бурята, Анди, бързо! Не, ти си най-лошия шофьор! Не. Качвай се, бе! Няма, аз ще се спасявам. Качи се! О, мага, брат! Качи се, че ще те сгаза, бе! Не ме интересува. Ще се бутна в зоната! Ето, спасих се. Окей, бързо. Дай са всички гадове. Не! Бързо, стрим. Дай. Строй. Бързо. Гранати! Защо не скачам? Смятай му гранати на това. Убих го с гранати! Това е NPC, не го пи. Какво продава това? Това е хот-дог, Анди. Да, това също, брат. Брато, ето ме кацва. Не кацай, бе, зоната идва. Трябва да напред. Ама тук има супер бандажки, брат. Ма няма значение, идва и напред, бе, дали ще умреш, бе. Само ще сложа бандажки. Ма зоната идва, умираш, бе. Идвам. Аре. Тръгвам. Не! Мале, Добре, дай, отивай в зоната. Не, хилвай се. Застрой си хилвай. Аз ще го оправя то. Не, бързо. Аска, хилвай се. Бръдни ме, Анди. Убий го. О, мага. Браво. Добре. Виждам къде има, някъде там се стрелят. Да, ама... Е, там някаква страна. Дай. Оле. Хилвам те. Ела. Добре. Бързо. Убих го, Дани! Бате, какво става, бе? Убих го! Манди, ти си най-добрия, ти си най-про играч. Дай, тук има още... Помощ! Убих го! Победа! Ти ли го уби, бе? Какво става, бе? Направихме Виктори Роял първата игра ли, бе? Да! Виктори Роял с двата Джинкса първа игра. What? Какво става, бе, брат? Брат, не знам, ама изпълнихме челенджа от първия път, използвахме само такива експлозивни оръжия. Анди, дали ще успеем да направим пак Виктори Роял, брат? Така. Скачам! Ето там. Айде, ето я целта, отиваме при ония лилав супол. Тази голяма лилава пъпка, която виждате на мапа. Сега ще я спукаме. Не.
Гадна работа. Тя мразя много гнусно, брат. Неква... Брутално не знам, ужасно е, като някаква села пъпка на картата. Стига, брат! Леле, отвратително е. Тук комар го хапа. Колко е гнусно. Са, влизаме. Даже и такъв звук издаде. Направо го спукахме, брат. Йо. Айде, като знах. Добре, ето аз съм тук вземам честовете. Майко мила, дай, имам нещо уникално за тебе. Дай. Какво? Моля, те RPG ли си намерил? Не. Намерих коса, брат. Какво коса? Просто излез извън това. Аз имам коса, бе, имам си 2 плитки сини. Не бе, нямам пред такава коса, бе. Какво е това, бе? Имам и за тебе. Ма какво е това? Това просто памиш, брат. И трепе. Убий го, давай. Бързо, дай. Бой! Yes! Анди, изнесохме го това. Направо. Изнесохме го много яко. Изкъртих го това. Не, Анди, някой ме стреля. Кой ме стреля? Не знам, бягай, просто бягай, брат. Дани, ела на гейзера. Анди, ние тук трупаме ли експириенс, да? Да, трупаме, просто... Трябва да ни... Дай, шумра, бързо, излизи. Тук изведнъж се появи още една пъпка. Дани, моля те, слушай ме. Леле, ужас. Анди, аз отивам в Майнкрафт замъка. Дани, не дей умира, моля те, изчакай. Бе, не умирам, тук за сега нищо не съм видял, дето да е опасно. Използваш ли си това косата? Не. Какво стана? Скочих някакси. Да, бе, с косата, нали? Не. Чест! Я да видим дали тук ще намеря някакво яко оръжие. И... Не. Майко, Анди, тук има пъпка да се пазим от нея, нали? Натовареният ден може да предизвика главоболие, но болката не бива да ви пречи. Норовен Експрес Форте меки капсули бързо облегчава главоболието и ви помага да изживеете деня си пълноценно. Просто не влизай, брат. Убий кокошката! Бяга. Пуши! Не мога. Добре. Дай, зоната ще дойде, така че аре, лаха. Бате, виж ли с тия мутики, лата, колко сме яки. Дай, човек! Бързо, така, в крайста, така. Къде? Не знам, аз стрелям. What? Какво става, бе? Къде е Анди? Някъде тука. Ето! Анди, видях ги. Къде си? Убих го! Браво, бе! Айде! Майко мила! Стрелят ни отзад, дай, стрелят! Къде? Стрелни, там! Не. Бързо, дай! Не, виждам ги. Искаш кил, бе, нали? Време е за кил, бе! Да, искам кил. Сега аз ще убия някой. Това е ужасно! Добре, отивам. Ма къде са тия, бе? Той е един... Не! Туат! Бягай с косата! Избягах. Убий го! И аз май убих някакъв. Не съм. Колко души са останали, бе? 12 души. Ма къде са? Човек! Къде? Минус 20? Къде? Това е ужасно, това оръжие! Защо не мога да оцеля? Анди, оцелвам го! Оцелих го няколко пъти. Браво, бе! Аз го убих обаче. Браво, Анди, имам асистенция. Да, реално ти си го уби, така че споко. Това ми е първия скин, първия ми Victory Royale, първата ми игра от този акаунт, бе, всичко ми е първо, брат. Чуки ме, човек, дай! Убий го, маре, ние ги къртим, бе! Маре, какво става, бе, човек, ти си бати прото. Те са останали още 3 души, бе. Ето ги другите, бързо! Къде, бе, къде си? Насам, ето, отстрани, там са. Да, ето, те се бият! Ето го! Убий го! What?
Дани, Браво. става един човек, ние двамата срещу един. Айде, можем! Можем да го направим, хора. Тук е! Идвам! Давай, убий го, Дани! Убий го! Браво! Браво! Yes, Виктори! Браво, поредна победа! Да! Let's go! Аре да играем още една и да видим дали мога да направим хет-трик, 3 поредни победи, дали мога да направим. Обаче си като играем с каквито оръжия си поискаме, така че аре видим какво ще стане. Без ограничения, сега ще ги спукаме. Виктори Роял. Помощ! Не! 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 Аз убих вълк. Левкай, брат, левкай. Мале, това между другото е ни тактически много ме радва. Заедно с Коньо Поньо ще спечелим тази игра. Коньо Поньо, ти си единственото ми спасение. Златен Коньо Поньо. Галактически Поньо. Съживаме. Айде, надъхах се. О, не. What the fuck? Майко. Не. Аз почвам да лазя към тебе. Отвлечеме някакъв розов галактически Поньо-Коньо. Не! Не, хора, аз съм сам. Зад тебе! Значи хора, 100% имаме 3 победни игри подред, така че абонирайте се просто за канала с камбанката, и сте видеото от нас. Чао! Чао! А сега, приятели, гледайте в Sunday Habit и поръчайте новата ми книга Не Билдър на преордър. Крайният срок е 5 декември. Не изпускайте бонусите и подаръците. И ако сте фенове на Майнкрафт, това е перфектният коледен подарък.